Здравейте! Много се радвам днес отново да сме заедно на канала на Невъзможното е възможно. Сега ще разгледаме енергията за следващата седмица, 16-22, да видим какво ще ни покажат картите. Каква седмица ни предстои. Аз също нямам търпение, защото и за мен е много важно. Предстоят промени, които искам да видя как ще се движат чисто енергийно. Надявам се да излезат хубави карти. Между другото, за всички от вас, ако не гледате видеото в този период, който е предстоящ, то знаете, че тя е валидна и за всеки следващ период, в който гледате съответното видео. Така че в момента, в който го отворите, в момента, в който изслушате всичко, което казват картите, то тогава ще се задейства и енергийния поток за вас. И така, да видим какво предстои през следващата седмица, какво ни е подготвило квантовото поле, какво ще кажат картите. Всички ние очакваме една промяна. Предполагам, че и вие вече усещате. Наистина промяната е задействана и в предходните видеа излизаше такава енергия. Усеща се идването на новото, усеща се разгръщане на енергията, така че бъдете отворени. Бъдете отворени да взимате всичко от това квантово поле, бъдете смели, мечтайте, действайте и не се отказвайте, да видим какво ни е подготвила следващата седмица. Така, с какво започваме? Много се радвам. Две нови аса идват към нас. Изключителен пробив за енергията и новото начало, което си говорихме преди маничко, и енергията, която се усещаше от предходния период. Предстои ви нещо наистина ново. Предстои ви нещо наистина важно. Нещо, което ще влезе много рязко в живота ви. Нещо, което ще промени кардинално живота ви. Това е много силна енергия. В полето излизат две аса и една кралица чаши. Това е пълното удовлетворение, това е изпълнението на желанието, това е случването с лекота. Мили дами, енергията е с вас. Усетете я. Свържете се наистина с интуицията ви, защото тези две нови енергии, които влизат в следващия период, ще бъдат изключително ползотворни. Тези енергии ще дадат началото на нещо ново. Нещо, за което, разбира се, трябва да се работи. Нещо, което вие сте мислили от дълго време. Това ще е енергията, която ще навлезе. Може да е проект, може да е ваше желание. Може да е нещо, което наистина от дълго време сте го желали или от дълго време сте работили върху него, но сега ще дойде с изключителен мощен пробив. Тази енергия ще влезе във вашето поле. Това ще бъде нещо, което ще ви удовлетворява, което ще ви носи радост, което ще ви даде един такъв потик, стремеж и енергия да го развивате. Много хубаво започва седмицата, да видим какво друго се разгръща. Тук трябва да имате изключително стриктна стратегия. Стриктна стратегия? Не знам дали звучи добре, но така или иначе, възможности ще бъдат дадени. Ще имате шанс за ново начало. Но вие много чисто, логически трябва да премерите своите действия. Трябва да обмислите своите желания. Ще бъдат направени избори. Вие ще бъдете подложени пред избор. Как да случите нещата или какво да изберете. Много възможно е да имате две опции за избор. Да може да избирате между две нови неща. Дали между два нови проекта, дали между промяна на ситуации в два различни варианта. Но така или иначе ще бъдете подложени на избор. Този избор, казват картите, трябва да бъде направен стратегически. Имайте в предвид, не се отдавайте на емоциите, въпреки радостта, въпреки желанието си, въпреки това, че от дълго време сте чакали това нещо да влезе в живота ви. Много хубаво помислете. Енергията на изобилието.
ще направите правилния избор, ще изберете правилната опция за себе си, защото това ще ви донесе пълно удовлетворение. Имайте предвид, че тези нови неща, които навлизат в живота ви, те наистина ще се разгърнат в изключително ползотворна за вас енергия. Вие ще имате пълнотата, вие ще имате изобилието, вие ще имате възможностите да развивате тези нови начала и те ще ви донесат изключително голямо удовлетворение, изключително голяма стабилност за бъдеще. Много хубава енергия. Много се радвам, че излизат такива карти. Запазете баланса. Не се подавайте на външни влияния. Напълно възможно е да има такива през седмицата, да има хора, които ще ви влияят, да има хора, които ще се опитат да спрат тези нови неща, които идват в живота ви. Премахнете всички страхове. Всичко, което смятате, че може да ви блокира, че може да ви остави на едно място, че може да не ви позволи да продължите напред. Всичко това трябва да премахнете от главата си. Да, новото е страшно. Много страшно. Страшно е, защото не знаем какво предстои. Страшно е, защото излизаме от зоната си на комфорт. Страшно е, защото ще видим нови ситуации, ще се сблъскаме с нови хора, но това за нас е шанс. И това са шансове, дадени от Вселената. Така че, мили приятели, които сте тук на канала, не дейте с лекота да пропускате тези шансове. Не се оставяйте наистина на чужди влияния. Не се оставяйте на вашите страхове. Страха дали ще се справя, дали ще успея, това дали е за мен. Не го правете, защото по този начин вие блокирате собствената си енергия, а знаете, че когато ние сме блокирани, когато ние сме парализирани, ние действаме през страха. А когато действаме през страха, то тогава ние правим грешните избори. Към нас идват отново и отново ситуации с страх. И когато говорим за страха, ето е картата на Луната. Не съм сигурна дали да го направя, дали няма да бъде трудно, дали да не си остана в сегашната ситуация, защото си я познавам. Да, лошичка, но пък, защо да не си остана тук? Не си оставайте тук. Не дейте, продължете. Няма нищо страшно в това да разгърнете една нова енергия. Няма нищо страшно в това да отворите един нов бял лист в живота си и да започнете да го пишете полека, с бавни, сигурни стъпки. Защото новото начало, това, което сте искали, новото начало, това, което ще ви даде заряда от енергия, вие ще горите в него, вие ще може да се реализирате, вие ще може да разтворите потенциала си. Така че енергията е с много силен заряд. Много моля, обърнете внимание на вътрешното си състояние и изчистете своите страхове. Вие ще успеете. Вие сте в енергията на висша жрица. Осланяйте се на интуицията си. Вътре във вас са всичките решения. Вътре във вас са всичките знания. Оставете се в едно спокойно и балансирано състояние. Свържете се, ако трябва с Вселената. Свържете се, ако трябва със своя висш аз. Всички решения, които взимате през седмицата и всички нови възможности, които идват във вас, нека да минат през сърцето ви. Нека да ги усетите и с тялото си да разберете кое ще бъде най-правилното за вас. Без страхове, без чуждо мнение, без това какво ще кажат хората. Оставете ги най-накрая тези хора на мира да казват каквото си искат. В тяхно право е. Вие живеете вашия живот. Защото вие ще сбъднете ваша мечта. Следващата седмица към вас идват новите възможности. Към вас идва един творчески енергиен потенциал, който ще ви залее и това ще ви даде възможност да сбъднете ваша дълго очаквана мечта. Да знаете, вие ще бъдете звездата във вашата вселена. Вие ще може да разгърнете сърцето си, ще може да разгърнете енергията си, ще може наистина да се докоснете до това ваше желание. Няма да стане изведнъж, разбира се. Това ще бъде път, който вие ще извървите, на който ще извървите успешно. По картите и енергията, които излизат, те казват да, шансът идва.
Най-накрая се дава. Тази възможност ще ви се даде в ръцете. Ще успеете да направите правилния избор, ще умеете да направите вашата правилна стратегия, защото тези нови неща, които идват в живота ви, ще ви дадат изключително добро и позитивно бъдеще. Сбъдване на вашите желания, пълно удовлетворение, материални успехи. Тези нови неща и това случване, което предстои през следващата седмица, вие сте си го заслужили. Вие сте изминали един много дълъг път. Това е картата на Висшия съд. Това е картата на кармата. Тук е минат път. Тук са си дадени жертвите. Тук вие дълго време сте чакали това нещо да се случи. И то най-накрая идва в живота ви. И аз много се радвам, че това нещо предстои, че тази следваща седмица, този предстоящ период, който е пред вас, наистина ще разгърне този потенциал. Наистина най-накрая ще ви се даде в ръцете възможността вие да може да сбъднете тази своя мечта, която толкова дълго време чакате и за която толкова много сте работили. Много бързо ще се развият действията. Изключително хубави карти. Дори не искам да продължавам, за да засенчвам по някакъв начин енергията, но да, мили приятели, очаквайте новите неща. Очаквайте новите предложения, очаквайте новия заряд. Знаете, че тези нови неща, които идват в живота ни през следващия период, те ще се разгърнат много бързо. На вас ще ви се дадат изключително много нови възможности. Дори предложенията могат да са от различен тип, от различно естество, на различни плоскости, но след тези предложения, самата енергия, самото развитие ще стане изключително бързо. Ще се завихри един поток от енергия, сбъдване и от осъществяване на вашите цели и желания. Пожелавам си едно сбъдване на тази енергия, която ни показват картите. Желая ви една успешна и ползотворна следваща седмица. Надявам се това нещо да резонира. Надявам се този поток от енергия да дойде възможно най-бързо и ще очаквам вашите обратни връзки, за да кажете как се е развила енергията, как се случили нещата и съответно какви избори сте направили, какви действия сте предприели. Не се страхувайте. Вие ще бъдете звездата през следващата седмица. Желая ви успех!